Здравейте, на 26 май, вторник, това е вашата дневна прогноза, която изготвих за вас, за всички зодиакални знаци, от Овен до Риби. Така че да започваме, като днес съм решила да направя две части с дневна прогноза, тази, която в момента ще видите, и следващата, която ще бъде обща тенденция за деня, т.е. обща прогноза. Така че да започваме с зодия Овен. Овните започват много силно, с силен старт. През днешния ден ще се чувствате знаещи, можещи, могъщи, ще се чувствате във вихъра си. Възможно да се концентрирате върху някакви неща, които изискват сила и знание. Много добър ден за полагане на изпити, за обучение, за натрупване на нова информация, защото магиозникът тук говори за това, че трябва да използваме всичко налично, което сме научили и което сме придобили като опит, така че много силен, могъщ ден. Възможно е някой от вас да имат работа с такъв човек или да срещнат такъв човек, който е много знаещ, ерудиран и който владее много добре магията и словото. Силно Меркуриево присъствие има тази карта в случая. Телците ще бъдат в зоната си на комфорт, няма да бъдете активни, по-скоро ще си почивате и ще искате да се възстановявате. Може би сте имали тежки дни, които така малко или много са ви изтощили и емоционално, и психически, и през днешния ден ще искате просто да се свиете, да не излизате от вашето местенце и да си почивате. Някои от вас е възможно да се чувстват емоционално предадени и наранени. Близнаците ще се отдадат на интуиция, на сънища, на всичко, което е свързано с подсъзнанието. Тук има пик на емоции. Възможно е да потънете в стари емоции, които да се върнат отново. Тук има потъване, скриване в дълбокото. Някои от вас ще разкрият тайна, която е дълго пазена. Тук е добре да обърнете внимание на емоциите си, на всичко, което е скрито във вас. Добър ден за тълкуване на сънища, всички, които се занимават с астрология, с старо и с всякакви други неща, ще бъде уникален ден за използване на вашата интуиция и на вашите способности. Раците ще бъдат така в енергията на това да се доказват в професионален план. Ще бъдете по-скоро в прагматичната си страна през днешния ден. Трудолюбив и ден, в който може да си поставите дългосрочни цели. Възможно е да почувствате самия ден доста муден, бавно движещ се, но тук ми се струва, че някои от вас чакат някакви дивиденти, професионални дивиденти, които чакат от много време, но днес е добре да поставите така дългосрочни цели, които ще имат възвръщаемост. Лъвовете имат уникалния шанс да започнат нещо стабилно, нещо, което ще даде плодове, нещо, което ще бъде също с дългосрочна цел. През днешния ден възможно е да научите някакви вести, новини, които да достигнат до вас, свързани с пари, с професионално развитие. Всичко, което е свързано в сферата на прагматизма, всичко свързано в сферата на материалното, ще придобие нов облик и ще покълне и ще даде плодове. Девите ще бъдат насочени към висшето си знание, към интуиция, към подсъзнание, към всичко свързано с тайни. Много от вас, така денят се очертава за много от девите, е пасивен. Добър ден за работа с
с духовни практики, с йога, с медитиране, с навлизане на дълбоко навътре в себе си. По-скоро днес ще ви се мълчи, няма да ви се комуникира, няма да ви се излиза, по-скоро ще се така уберете, ще се посъберете в себе си и ще обърнете внимание на това какво иска душата ви. Везните да внимават, защото може би някой ги наблюдава. Има тук една скрита опасност, има измама, манипулация. Бъдете внимателни за хора, които са около вас и ми се струва, че не са много добронамерени спрямо вас. Пазете се от измами, крадци, пазете се от хора, които може би имат така нездравословен интерес към вас. Скорпионите през днешния ден ще бъдат доста активни, ще тичат напред-назад, ще вършат много неща. Възможно е да имате проблеми с превозното си средство, но и през деня е възможно да пътувате на няколко места, да свършите доста неща. Много така сприхав ден, ще се втурвате напред-назад и ще гоните срокове и задачи. Стрелците през днешния ден ще преминат през някаква трансформация, възможно да се разделите с нещо, но то по-скоро ще бъде като усещане. Ще започнете на чисто, тук има прераждане в тази карта. Много така нови неща е добре да се поставят, но по-скоро ме струва, че през днешния ден ще искате да се разделите с нещо, но то ще бъде като усещане, не просто като реална ситуация. Козирозите, през днешния ден жените козирози ще бъдат активни, действени, във вихъра си, ще бъдете доста харизматични и притегателни за околните, ще разпръсквате своя чар, много усмивки, много виталност има в тази карта тук, така че, но е възможно и такава жена от огнената стихия да ви бъде като фокус, било то колежка или пък човек, който ви управлява, който ви е шеф или приятелка, така че имаме тук харизматична личност, която е много активна и действена. Това е картата за козирозите, водолеите през днешния ден. Ще имат много пламенни и нови вдъхновяващи идеи, които е добре да реализирате. Ново огнено начало се очертава за вас, доста активен ден, който е добре да приложите всичко, което ви хрумне и да си го приложите, да си го поставите в действие, защото ще е добре за вас, креативен ден. Ще се родят много интересни идеи. Рибите ще бъдат насочени, ще бъдат по-скоро в енергията на това да си сътрудничат с някого, да бъдат в партньорство с някого. Възможно е внезапна среща, сливане така с човек, с когото имате отношения, някаква близост. Тук имаме доста така ползотворен ден в емоционален план, срещи, любовни обяснения, любовни думи ще чуете, приятелство, хармония, така че много красив ден се очертава за рибите. Пожелавам ви прекрасен ден и да бъде ползотворен и да... така да бъдете успешни през днешния ден и да ви върви с лекота. Ще се видим много скоро в следващ клип.